Сливен, Велико Търново, Габрово, Плевен. Ето ни двете човечета, да се виждаме. Радославка. Къде ми закриш ти? Радославка на Бургас. Не пази. Нали сега трябва да изгледам пак. Да е пътен там, ама да има. Е, тук па не бе двокна. Горска Мара, Бургас. Гара Горска Мара. И патиката Марани. После май пака и айде. Абе ще бъдете така да правили към на котви. Котвички. Бял паяк направо. Той май се е движил преди. Но сега само майнали релсите нещо. Те сигурно нямат пари да го развалят 10 века. И бати дебелия кабел.